Погледнете в Чехия, извън клуба на богатите, как им изглеждат далекопроводите, как си поддържат енергийната мрежа, електропреносната. Отделно как изглежда пътя. Виждате ли го? Това е междуградски път, който е безплатен, без никакви такси и винетки. Погледнете стълбовете, далекопроводите как изглеждат. Тук ги поддържа държавна фирма ЧЕЗ. Може би ви е позната, не е позната по-точно, за съжаление, и в България тази фирма. И там претендираха, че държавата е лош стопанин и нашите ги дадаха на чешка държавна фирма да стопанисва. И тя се оказа, че е лош стопанин, ама за нас само. За тях си е добър стопанин. Гледайте каква красота е. Това са стотици километри. 100 км магистрала карате, докъдето ви види окото са само е така.